Володя Стено и добре дошли в нов епизод от IQ. Днес ще имаме чика. Чика да чика. Дейгъл Геймър той ме питаше коя е чика, не я знаеше. Ами, ето е чика. Ето как изглежда, с една ръка естествено. Аз почувам. Добре. Ще укръща това Бени. Те е тук... Шин. Добре, сега. Първото нещо, което ще използвам. И казвай, че кои други да убивам, но... Така ми става по-забавно, смисъл. Това, ако не е забавно, не знам. Да убиваш нещо, което му обаваш. Добре. Добре. Уау. Ако може да убия... Ако може да убия чика, това ще бъде перфектно. Цялата, ако може. Малко време да я пусна. Окей, това не го очаквах, честно казвам. Играта да ми крешне. Не, бъде какво се очаква. Добре, играта ми се пускам. Да видим, който съм близка. И аз гледам към таблица си, трябва да гледам към камерата. Не, как сме днеска. Да си покажи другото ати. Ето го. И го снапнах. Аз днеска съм Драуки Спрингтрап. Вау. Вау. Еми, когато си мислих, че убивам чика, не си мисля. Когато си мислих да убия чика, не си мислих, че я ще бъде един гости. Не, кога ме интересува. Не, камера, бе. Добре. Добре. Това отначало не направи голямо впечатление. Но да видим сега. Тези, които се чуят, да, сигурно това ще го напълна в събота, в неделя. Но днеска е събота, много е късно. А, така! И разбили добра работа, слушай. Добре. Умри! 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 Клаустрофобия имаш ли? А? Да, спално и още едно. И още едно. Дали не спално? Не спално. Добре, това е... Гарри, вода е по-бързо.
проблеми. Добре. Що ми скажем? Вау, и сюда уражет. За что ты скрабая убита? Так, вы искать огонь тойчика. Эту как вообще. Става досадно. Добре, нека да пробваме капшото. Капшото не върши общо с никаква работа. Окей. Окей, дами и господа, сега пишете ми ще крашне 100%. Защо ще използвам блендера? И този път ще използвам само една тойчика. И аз пак той чека. Чика. Хендри Стикмен. Добре. Добре, какво да сложим с нея? Да сложим малко бейкон. Малко бургърс. Абе, от всичко по-много. Кодро да сложим. Да, да, и себе си мое да сложим. Е така, и себе си да сложим. Това е най-добрата. Това е секретната съставка, себе си да сложим. Кое друго да сложим? Oh!
Добре. Добре, спри го. Ах, как мреже. Чика се нарича Айки от My PC. Не съм... Чия как ще го нарека? Но сигурно снята е само Айки от Чика. Добре, разбраме, че съм ужасен на гочене. Тап не разбрахме. Махни се... Добре, това изобщо не е готино, така че няма да спомня. Добре, ще променя нещо. Нещо ме... Чика, ти беше на перфектна позиция. Защо? Чика! Чика Ръчкен! Искаш ли пица или не? Между другото, в тези, които не знаят, Чика много обича пица. Тя много обича пицата. Е, кракът си отиде. Идея. What now? Окей, да активирам профисто. Окей, профисто работи 100%. Това, ако мога да се скочи. Добре, значи да не се убивам. Това е. Махни са. Дразниш ма. Добре.
Окей, надявам се клипа да е станал достатъчно до хея, дай до видеас. 15 минути и ми... Това ме си добре. Сега ли, че не използвам това? Айде ще използвам на моя сервис. Може да в минали епизод, че ще го използвам всеки. Всеки път, всеки ден. Окей, че да би, ако хапам сервис. Снимай трикшот. Окей, го надявам се какво да ви е харесало. Ако ви е харесало, не забравяйте да дадете палец нагоре. И да се абонирате, ако още не сте го направили, значи вие още не сте. Ей, говоря на теб. Натисни този subscribe бутон или like бутон. И добре, надявам се какво да ви е харесало. Аз бях Бодик Флодесано, вие бяхте моите крипари и до скоро!